Абе, какво правиш по дели? Защо не снимаш? Ти си стар. Аз съм? Стар. Така е, да. Астери. Аз съм Астери, а ти си влака. Тя продължава да не снима. Накрая ще снима в някой комедиен сериал. Виолета. Виолетка? Мотопедка. Спирка. Мотопедка. Спирка. Мотопедка. Виолета Казанова. Казанова. Как? Лозанова. Лозанова? Не, Как? Миленкова. Миленкова, да, Миленкова. Македонско име. Аз съм македонка. Шаталзян. Ти си гръцки македонец, аз съм истинска македонка. Така ли?